Как да започна това видео? Хора, как да започна това видео? Как да започна това видео? Как ми кажете? Как да започна това видео? Как? Някой ще ми обясни ли? И коста хора, съм Лекет, знаете кой съм сигурно, това е вече третия ми канал. Значи сега хора, какво стана? Вие сами видяхте, каналът ми Лекет с 51 000 абоната. Да, беше изтрит. Затова правя това видео в нов канал вече. В трети канал, сигурно хората, които ме гледат от по-дълго време, знаят, че съм имал и първи канал с 55 000 абоната. Този ми е втория, беше втория с 51 000 абоната. И сега започвам пак от нулата. Хора, това видео не знам как да го направя, какво да кажа в него, как да се изкажа, просто не знам. Сега ще ви разкажа цялата случка, какво стана и как се случи. Значи, знаете, че имах канал стар преди една година, може би и две, който беше с 55 000 абоната. Да, канал Лекет с 55 000 абоната, хора, отново искам да кажа. Имах страйкове, да. И YouTube, самият YouTube ми изтриха канала. И загубих канал развит с 55 000 абоната. Това знаете ли какво е? Знам, че не знаете и не искам да си го представяте просто. Окей, аз не се отказах тогава и си казах, ще направя нов канал, ще започна пак да снимам, ще се завърна, пак ще има клипове. Окей, YouTube ми изтриха самият канал, но ми оставиха Gmail, оставиха ми всичко. И отново започнах да снимам клипове, знаете, събрахме 51 000 абоната. И какво става? Хора, какво става? Вчера, да, съм на работа, да. Аз работя, YouTube не ми е работа, затова продължавам да снимам и да се занимавам, но вече не знам да продължавам ли какво да правя. Аз вече загубих ума и дума, защото YouTube ми изтриха един канал, сега за втория ще ви обясня какво стана. И това е трети канал, в който не знам вече да снимам ли какво да правя. Зависи от вас, хора. Ако ме надъхате, ако ме съпортнете, може би пак ще снимам, но това вече не знам какво е. Това вече е отчаяващо, хора. Да ми стрят два канала с общост. Смисъл, ако ги имах и двата канала, в момента ще да имам 100 и кусур хиляди абоната. Това знаете ли какво е? Аз съм сигурен, че съм единственият ютубър, който му изтриват два канала и отново снима и се завръща. Не знам аз, въобще има ли смисъл вече да снимам клипове, хора, защото не знам, това явно ми е като някаква, не знам, някой ме е проканал, вече не мога да си кажа, не знам, не мога да се изкажа, хора. Защото, добре, разбирам, изтриха ми един канал, добре, но защо трябва и втори? Загубих два канала с по 50 000 абоната, един беше с 55, другия беше с 51, не мога да говоря вече, хора, какво да кажа вече в това видео? И аз вече се чуда да снимам ли клипове, има ли смисъл? Изтриха ми два канала, сега и тоя, ако пак стигна до тая цифра и пак ми го изтрят, въобще има ли смисъл да снимам клипове аз? Има ли смисъл? Да се върнем към историята, защото съм изнервен, не ми се говори, дори този клип не исках да го снимам, но ви дължа едно голямо обяснение, защото все пак много хора ми бяха писали в моят инстаграм, в фейсбука, в дискорда, така че хора, в момента ако искате да ме съпортнете, моля ви този клип го споделете, харесайте го, коментирайте го, изпратете го на много хора, за да видят, че моят канал беше изтрит за втори път вече. И също така ме последвайте в Instagram, много важно да ме последвате в Instagram и влезте в моят Discord, така че за да си говорим и да видим какво ще правим за напред, защото аз не знам вече има ли смисъл да снимам. Зависи от вас, ако ме съпортнете и ако ме надъхате. Този клип е толкова труден за снимане, че няма на къде просто. Така че оставям всичко на вас, хора, ако ме съпортнете и ми помогнете с лайкове, сабскрайбове, споделяне на клипа, защото не знам, вече ми става лошо. И какво става, хора? Така да ви обясна, че вече се отплесквам, говоря някакви глупости. Оня ден бях на работа и случайно ми излиза някакво известие на телефона, че в Google акаунта ми не мога да влезна. И знаете ли какво означава това? Google акаунт. Не YouTube канала, а Google акаунта. Опитах се да си влезна в самият Google акаунт. Това означава Gmail, YouTube, AdSense. Всичко свързано с Google ми беше хакнато и изтрит, хора. Не знам дали точно е било хакнато, но според мен е хакнато, защото, хора, се опитах да влезна в моят Gmail, в смисъл в моят Google акаунт, в който ми е свързвам всичко, YouTube, AdSense, какво ли не, и ми изписа, че моята парола е сменена преди 2 часа. Явно някой ме е хакнал, не знам си как.
И аз не знам за какво, въобще не съм влизал никъде. Моят Gmail, моят Google акаунт изцяло беше хакнат и сега са ми изтрили канала. Не знам аз какво стана точно, не знам дали е нещо от Google, не знам дали някой ме е хакнал. Само си спомням, че моята парола в Gmail, в Google, беше около 25 символа. Не знам кой е хакнал, какво е станало хора, но ме хакна, изтри ми YouTube канала, взима ми AdSense. AdSense какво е? AdSense, снимам клип и той има реклами. И от тези реклами аз получавам пари. И той ми взима и AdSense, макар че ми е изтрил канала и сега оттам не мога да взима никакви пари, но аз имах някакви спестявания там, защото ще да си купувам нещо, ще да си апгрейдвам самия компютър и дори оня ден, хора, ми се развали и самия компютър. И дори сега бях до еконта да си взема едни части, за да си го оправя, защото хакнаха ми акаунта, изтриха ми го и ми се развали и компютър, хора. И дори сега в момента си го направих набързо, взимах ни части и сега си го преинсталирах, свалих си нещата, за да снимам този клип и да го обработа. И не знам откъде започна вече, хора. Значи това е нещо уникално. Развали ми се компютъра, изтриха ми канала, какво още следва? Какво още? И не само да ми изтрият самия канал. Изтриха ми целият Google акаунт, Google, Gmail, YouTube, AdSense, от което получавам пари от YouTube. Макар че не са някакви милиони, милиарди, но например на месец получавах около 50 евро, което е 100 лева. Не е малко, хора, разберете. За един ютубър и 50 лева са много, и 100 лева, защото в България не получаваме почти никакви пари. И аз получавах на месец около 100 лева, има-няма от AdSense, от YouTube, горе-долу. И се радвах на това, защото все пак ще да си апгрейдвам самия компютър и сега какво правим? Сега хубаво, че имам някакви спестени пари и работа и си взимах части за да си оправя този компютър, защото хора ми се развали, хакнаха ме, изтриха ми всичко и какво правим сега? Не ми се говори вече, хора, не ми се говори, защото това е нещо уникално просто. Изтриха ми канал преди 2 години почти с 55 000 абоната. Знаете, отново се върнах, започнах да снимам. Добре, направих с този канал. Стигнахме до 51 000 абоната. И какво правим? Някой ме хакна, изтри ми канала и сега какво? От нулата пак започваме. Започваме пак от нулата. Започваме пак от нулата, хора, как да не поводявам просто. 2 канала, общо 100 000 абоната, 100 и кусур. И какво? Пак ми го изтриха и пак започваме от нулата. Пак. И аз се чуда, има ли смисъл въобще да снимам вече? Еми добре, в този канал, ако пак се развия, пак стигна тази цифра и пак ако стане нещо, какво правим? Въобще има ли смисъл да снимам клипове? Въобще има ли смисъл да се занимавам с това нещо? Да продължавам? Заслужава ли си, хора? Заслужава ли сега да си губа времето и нервите и след една година дай на някой му е скимнало или YouTube да ми изтрие канал, или някой да ме хакне, или пък нещо друго да стане и да ми изтрият пак канала? Какво правим, брато? Какво правим пак, бе, маня? Не знам, хора. Изнервен съм в момента. Не знам какво да кажа. Но ако искате да ме съпортнете и да продължа, да ми помогнете да снимам клипове, защото аз вече въобще не съм надъхан, въобще не ми се снима, защото това да изгубиш 100 000 абоната в 2 канала по 50 000 абоната, не знам кой друг ютубър ще се завърне след това нещо. Сега ще кажете, ти си върнеш канала. Не мога да си върна канала. Изтриха ми Google акаунта. Не да ми изтрият YouTube канала, да ме охакнат. Те ми изтриха всичко в Google, всичко. Gmail, YouTube, Google акаунта, AdSense и там останете свързани канали в самият Google. Почтата, нямам вече нищо, хора. Нищо, замина ми. Това е нов Gmail с нов YouTube канал. Какво правим? Изтриха ми всичко. Не знам. Оставям коментарите на вас. Моля да ме съпортнете, ако искате да снимам пак клипове, защото на мен ми писна вече. Зависи от вас, ако искате да продължа да снимам клипове. Просто да ме съпортите някакси. Да споделите този клип, да коментирате, да го харесате, да го изпратите на приятели, да кажете на вашите приятели, които ме гледат, че се завръщам. И някой ютубър, ако е така с добра душа, да ме съпортне и той, ако искам все пак, но не знам просто какво да кажа, хора. Единственият ютубър, който се завръща след изтриването му на 2 канала, изтриха ми един канал, втори с общо 100 000 абоната и това не е хакнат акаунт, изтриха ми всичко просто. И какво правим сега? Аз се завръщам за коли път, бе, човек. 100 000 абоната, 100 000 абоната имах общо в тия 2 канала и ми ги изтриха. Не знам вече какво да кажа, клипът стана дълъг, не ми се говори, така че ако искате да си пишем и да сте малко в течение с нещата, влезте в моят Instagram и там ме последвайте, влезте в моят Discord,
за да си пишем. Може да ми харесате и Facebook страничката, но най-важното, хора, да харесате този клип и да го споделите, защото не знам вече, струва ли си? Струва ли си това нещо? Струва ли си да се завръщам? Струва ли си аз да се завръщам в YouTube? Вас питам. Струва ли си?